4 факта за наклонения подемник от платформи БГ, които всеки майстор трябва да знае. Първо, има чупещо рамо от 20 до 45 градуса, което означава, че товарът не стига само до ръба на покрива, а може да мине по-удобно над стрехата и да стигне там, където реално ви трябва. Второ, не му трябва почивка на всеки 10 минути, като на някои по-евтини еквиваленти. Включваш го, работи, качва и обектът върви. Трето, въжето не се усуква, а който е работил с подемник знае колко важно е това. По-малко ядове, по-малко спиране, по-малко чакай малко, че пак се оплете. Четвърто, не тежи 200 кг. Благодарение на алуминиевата конструкция подемникът е лек и удобен за работа. Най-тежкият елемент е електромоторът, който е 54 кг, а това означава по-лесно пренасене, по-бърз монтаж и по-малко мъка още преди да сте започнали обекта. Чупещо рамо, стабилна работа, въже, което не се усуква, лека алуминиева конструкция. Това не е просто хаспел за керемиди. Това е машина, направена за работа. Платформи БГ, за да ви е лесно.